Ако ти не си маникюрист, просто не гледай това видео, защото сега ще издавам тайни от занаята, тайни от кухнята на маникюристите. Сигурно вече се питаш кога, къде, защо. Веднага почвам да ти отговарям. Предстои нещо много голямо. Кога? 18 януари. Къде? В морската столица на България, Варна. Екипът ни идва там, защото след големия интерес от първото голямо събитие на живо в София, което организирахме преди няколко месеца, доста колеги маникюристи не можаха да дойдат поради голямото разстояние, затова сега ние идваме там и всички от Варна, Бургас, Слънчев бряг, Шумен, Добрич и околностите, всички сте добре дошли. Подготвили сме нещо много яко. Семинарът се казва ДНК нова ера в маникюра. Този семинар е само за професионалисти и ще говорим за новите техники на работа, за тези техники, които правят работата ни по-бърза и по-качествена. Какво ще научите? На първо място, мисля, че трябва да разграничим типажите ногти. Това е нещо много трудно. Дори и за хора с голям опит, всеки нокът иска нещо различно от нас, но ние, за да го разберем той какво иска от нас, ногтя не може да говори с думи, но има други черти, които ни показват какво иска този нокът от нас. Така че ще навлезем в дълбините на материята и ще говорим първо за типажите ногти, как да ги различаваме и след това вече как да подбираме точния материал за тези ногти. Всеки маникюрист знае, че клиентите са различни. Друго, какво ще си вземеш? Ще си вземеш една много голяма енергия, зареденост, вдъхновение, защото срещите на живо с нас са нещо велико. Не, че се хваля, обаче ти гарантирам, че ще си тръгнеш от семинара презареден, горящ, за живот като цяло, защото ние идваме с цялата ни положителна енергия във Варна и ще те заредим не само в работата, а и в живота като цяло, да гориш, да растеш, да си вдъхновен и да ходиш с желание всеки ден на работа. На сцената с мен ще партнира моята колежка Ивета Иванова. Тя е маникюрист, преподавател, много е готина, лъчезарна, има един много приятен подход на преподаване, чисто приятелски, както и ние се стремим същото да правим с нашите курсисти, да поднасяме леко информацията с усмивка, с лекота и с прости думи. Много съм щастлива, че ще я видите и нея на сцената, защото тя има какво да ви покаже. Вече и двете горим от идеи, много идеи имаме в главата, но и тепърва ще преминем през един много голям курс при вече известната за вас Катерина Биляева. Тя е украинка, която е начело на обучителния състав на ДНК. Тя е и технолог, и инструктор на ДНК. ДНК, ако някой не е чувал за ДНК, вече почти цяла България знае за ДНК, но да кажа набързо, ДНК е украинска марка, виждате я зад мен, гелолакове, гелове, акригелове продукти за маникюр, която освен с изтънчения си дизайн спечели сърцата и на всички, които са се докоснали до продуктите и са видяли тяхното качество и издръжливостта. Ще има много информация за продуктите и много демонстрации, реални примери в работата, а не просто сухи приказки. Така че нещо друго важно, което искам да кажа, пуснали сме билетите в продажба, в момента с намалена цена и цената се покачва постоянно. Доста билети вече са продадени, не знам ти, който гледаш това видео сега, дали ще се добереш до този билет, но пробвай, влез в elenaartnails.com и може да са останали билети, не знам. Благодаря ти много, че изгледа това видео до край и те чакам във Варна на 18 януари, чак на края на видеото казвам датата. В студените месеци ще сме на морето, но когато дойде новата година, тя винаги ме връхлита с един много голям ентусиазъм. Винаги започвам новата година така и ще ви заредя на това събитие, ще ви презаредя с нови техники на работа, с нова информация и с ентусиазъм.
За мен, човек, който живее без ентусиазъм, не знам как живее дори. Това е жизнено важно и ще се видим. Чао!